този клип днес ще играем малко Fortnite и как сте видяли заглавието с данча на OG сезона на Fortnite, може би е сезон 2 на Battle Royale като цяло, ама аз не съм добър на Battle Royale, но най-добрият Battle Royale е данчо, разбира се. Направихме най-първата победа, но доста сме уникални с данчо, много сме яките хора между другото. И така, преди да започнем това видео, ако искате още такива доста подобни видеа в този канал HyperG и така, дайте по един лайк, абонирайте се с YouTube канал с кампанка, да не пропуснете нито един клип в този канал HyperG и така че приятно гледане. И така, последете данчо на всичките социални мрежи, 100% го знаете от YouTube. Това видео е спонсорирано от thetegav.com. Ако искате да си вземете Fortnite акаунти, Fortnite Crew или пък разбира се V-Bucks, може да използвате промокод HyperGPEG за 5% отстъпка на целият ни сайт. Така да помагате на мен и на нашия канал да се развие. Благодаря ви, приятно гледане. Абонирайте за HyperG да стигнем 2000 абоната. Айде към клипа. Да, грей си, падай първото. Добре. На тази къща паднем. Айде, ще правим тази къща като цяло. Пита дъмбата, приятелката, ти да не е кола? Не. Няма книжка, Лежи тя... плът и кръв. И тя няма книжка, да. Мале, Диоптър, защото цъках едно време таблетики работи. Извинявам за което. Какво се прави? Мой си... Да. Не знам как. Аз съм с Диоптър. Да. Хайперката на грешната къща падна малко. Имам Big Shield. Ей, вече сме на Battle Royale, бе, верно, бе. Правим го с този Battle Royale за първи път. Ето тук бърна нас. За съжаление, че нямаме оръжие. Ето си лева в тактика. О, отзад има хора. Дабл пъмп. Да. Който помни дабл пъмп, малко е за тебе. В Fortnite. Ако не помни дабл пъмп е малко за тебе. Така. Да, чай, че аз забравях как се... Има още един тук, внимай. Някой остава трап. О, маля. Дед, ела! Дед? Щях да ги убия, ама няма нищо. Ама щях... Ето го снайпера. Най-сетне снайпер. Абе, направо лилавия снайпер няма си. Аз шо не ми сложих един трап на тия се посарат, един бог знае. Мале, МК е една от най-любимите ми оръжия. Едно от най-любимите оръжия. Веднага давам шилд. Прието, Криси, прието е. Голяма манечка е пара. Мерси Акуна, специално и казвам най-добрия. Най-добрият всичките хора от чата. Стрима над Бургер Данчо. Не се ебам наистина за което. Мега тега в сковата. Така. Мисли ти. Ето тук пред нас има хора. Добре. Видях. Аз съм малко назад, така че ще видим как ще е. Изгавам. Браво. Мъси. Просто бръсна чат. Боцка ми брадата. Там отгоре хайперката няма снайпер. Тук няма пулване са. Оу! Мислях. Снайпер. Стиснах викам. Бях се викам някъде. Не видях там хората. Който Epic Games се съществува в момента, гайс. Ето тук някакви ключи, бе. Охо, дали? Дали, бе? Право. Май направо стрелят някъде. Я знам къде. Да, не там направих дясно. Аз само гавраха. Да, направо се повръща. Да, аз видях чата и затова не видях така. Ах, матерска. Строй, връщна билд. На тебе има ли? 59. Бед. Зад нас. Бързо меткет ще направя бахти спешното да видя колко стои хората. Ето го. Бед. Аз ще не мога да запалим, бе, брат. Дай, не пи. Трябваше ми ядеш бих шил да не го пиеш. Само още път. Те баш са.
20? 20 Да. още? Да. Нищо. Съм слаб. Ето, Влад, там човек ли е, бе? Не знам защо тук е човек или не, нещо такова. Данчо, би ли е бал жената на там. Слави? Някой пита Не. тос. Тук има хора. Много рано си да помня гледара. Нок! Найс. Браво. 24 лайт. Добре, убит от мен. Там имаш. Браво. Делай тъпите оръжия си видя едно време, брат. Как съм играл тази игра? Тая в номера. За нас не? Не, няма там. О, златен болт акшен. Не ми дава опикът на. Къде е този? Но са мятат тия, бе. Гледай какво са мятат. Дед. Нок. Браво. О, скар. Прави място. Да, прав. Внимай! Ела тук. Защо? Найс. Ау, седи на едно място! Плиз! Дед. Без сме в момента. Веднага давам. Веднага. Не. Има ланчпад, Няма. между другото. Добре, чакай да ми кажеш на зоната. Не, аз се строих. Да, ама не трябваше, защото много време загуби. Имаш ли нещо за хилване? Нямам на мен хилваме. И ти нямаш, Данчо. Да, това е лошо. Трябва да сложиш лаунчпада. То ние политно сме, дет. И го мискам. Хайпърка. Не дам, ама... Как ще ме снайпне докато съм във въздуха, лут? 200? Ау, умрял, нищо. Още малко. Лата. Айде, хора! Спомнете W Hyper и Данчо, веднага! Hyper. Да, спомни W HyperX Данчо, мале! Добре, бате. Отивам да спъвам. Лека нощ.
Лека нощ на всички. Батъл роялски билд някога правено в канала. Наистина това бяха инсенско, човек. Искам да ви благодаря за цялата подкрепа. И най-накрая с Данчо направихме първата победа на този новият OG сезон на Fortnite. Наистина това беше уникално. Инсенско направихме този канал. Хората точно днес това видео. Надявам да ви хареса видеото. Ако е така, дайте по ни лайк, абонирайте се за YouTube канал с камбанка, не пропусне нито един клип в този канал HyperG и така. Всеки, който сабскрайбва в канала, трябва да си печелите един безплатен крилпак специално единствено в канала на HyperG през цялата история. И да. Данчо, също още нещо. Като стигна втория канал HyperG, над 1000 абоната, ще скъсаме заедно тениските двамата игри с вас на лайвстрим. Ще е по-яко, човек, да му направим малко е така. Правим го HyperG.